гони ме нахалното любопитство, кое е ин и кое е аут за електронното арт поколение. Някои имат електронна култура, други не. Електронната култура, тя имаше своя връх по някакъв начин. Може би вече как акустичните версии. Това е наистина една отделна култура. Начин на възприемане на света. Може би някакви съвремени хипите, не знам. Нещо такова. Международният техно-транс фестивал BG 2001 в Пловдив бе място, където нещата се случваха и където трябваше да бъдеш себе си. Така идеята ни е в случая да покажем видеоарт и въобще произведение на изкуството именно в така една социална среда, която е едно парти на електронна музика. Площ от 14 000 квадратни километра, погълна звук с мощност 120 000 вата. 8 екрана от фибростъклена мрежа фокусираха визиите на 5 транс и 4 техно-виджеи. Не знам какво е да си виджей в България. Точно това искам да кажа, че България не е чак толкова изолирана. В края на кращата в България много от хората са потребители на интернет. Диджей е като един диджей. С абсолютно същото. Работи с сурови материали, според мен. Мисля, които лайв по някакъв начин ги смесва на екраните и се получава в зависимост от това каква музика има и може да реагира. По-мобилен е. Докато, първо, когато си с подготвени неща преди това, ти само ги пускаш и мисля, това е по-интересното. И самия виджей е точно този, който всъщност е по някакъв начин артист на пулта и е, как се казва, онлайн. Тук влизаш в нова директория. Разтоварваш мегабайтите натрупани с течение наоколо и потъваш в живата картина на движещи се тела. Пускаш ентера на сърцето си и то тръгва в бесен синтезаторен ритъм. Контурите му се размазват в пулсиращата светлина. Очите му се давят в разфокусирано усещане. Всяка фибра в теб работи на брутален каданс. Не помниш себе си, не знаеш как си дошъл, нито защо си тук, но никак не бързаш да си тръгнеш. Би го нарисувал натуралистично. Мисъл, такъв тип американска живопис с хубава светлина. Максимално натурно, чисти тонове, да. Малко, може би дори тип комикс. Може би като чертеж. Виждам едни хубави звезди на едно голямо платно. И така, като гледам празната зала, може би да бъде попълнено с една млада девойка. Замеряха електронната музика в България с мъгляви понятия като авангард и експеримент. Не можеха да преглътнат, че агресивната електроника завинаги помете по пътя си нашинските рок-концерти. Електронните партита се превърнаха в яки манифести на субкултура. Там свръхподготвени, свръхинформирани и свръхадекватни млади хора демонстрират самоунищожителен стремеж към това да бъдеш по-добър и да правиш нещата заради тяхната приятност. Значимо или не, това е красиво. В края на миналия началото на този век доста се налага постмодерно изкуство, доста нещата са обвързани, те се преплитат както с задни неща от историята, така и с нови тенденции. И общо взето света е една отворена система и хората могат да се чувстват така свободно. И аз, подобно на теб, нямам всички отговори, но имам всички въпроси. Като, например, защо говорим за бум на електронната култура в България, а няма в клубовете и галериите? Защо няма шанс електрониката в България да стане индустрия? До кога ще живеем в геронтократска държава, където културата на младите е безгласна буква в обществото? Първо липсва опит, второ липсват пари, защото това нещо се прави с много пари. За да заснемеш, да обработиш, това са... Такива
проекти общо взето се харесват от спонсорите, но спонсорите все повече и повече не дават пари в България за изкуство. В България много неща не са наред, тъй че... И липсват, публика липсва за това нещо. В смисъл, реална нужда нещо да се случва на тия екрани, на тия партита. Обикновено сме свикнали да гледаме някакви свалени неща от интернет на много лоша резолюция, някакви трепкащи картини, някаква анимация, която няма никакво съдържание, никакво послание. То по принцип, какво значи се краде, в крайна нещата те идеите, дете се вика си летат и така. И въпросът е на каква честота си, да можеш да я прихваниш и да изразиш моментното състояние, каквото и каквито са ти вижданията за света, да ги изразиш по някакъв начин. Ти имаш една медия, имаш една възможност и... Няколко хиляди човека, примерно, които седат и гледат.